Здравейте, прекрасни хора! Дома е много важна част от самите нас. Неговата физическа и енергийна чистота е изключително свързана с начина, по който усещаме самите себе си. Ето за това днес ще ти дам една много лесна, но много дълбоко пречистваща енергийна техника за пречистване на дома. Дома е като нашия храм. Безспорно, това е мястото, където колкото и малко време да си мислим, че прекарваме, защото повечето от нас си казват: аз почти се прибирам само да спя. Да, обаче времето, което отделяме за сън, въобще не е малко. Така или иначе, времето вечер, когато се приберем, времето сутрин преди да излезем от къщи, времето, което прекарваме през уикенда, това всъщност е много повече, отколкото можеш да си представиш. Ние сме изключително свързани с нашия дом и тази енергийна нишка, която ни свързва с дома ни, тя всъщност ни влияе дори когато ние не се намираме в дома. И затова е толкова важно да поддържаме дома си както фактологит, както физически чист, така и чисто енергийно, добре почистен, с хубава енергия, която да тече хармонично през него. Не случайно има създадено цяло изкуство, цяла наука, свързана с подреждането на дома, така че енергията да тече хармонично в него. Това е изкуството или науката за фъншуй. Знаеш, че йога студията ни са направени по фъншуй, така че енергията в тях да тече изключително хармонично. Това е сериозна наука, която наистина така иска много знания, много практика. Но това, което ще ти дам днес, е нещо, което може да направи абсолютно всеки един човек в дома си. И тъй като времето в момента е изключително подходящо, за да направиш това пречистване на дома си, сега ще ти разкажа малко повече за него. Така, всичко, което внасяме в дома си, всеки предмет, който присъства в дома ни, той участва в енергийната структура на нашия дом, в нейното изграждане. Много често в дома ти има предмети, които ти не харесваш, но те са в дома ти по някаква причина, защото са ти подарък от скъп човек, защото имат някаква сантиментална стойност или защото прекалено дълго време вече са там и ти дори вече не ги забелязваш. Но така или иначе това са предмети, които не харесваш. Първото нещо, което е важно да направиш преди да започнеш с тази техника, която ще ти дам, е да помислиш кои са онези неща в дома ти, които не са твоите, които не ти хармонират, които не ги харесваш и които всъщност би се чувствал много по-добре, ако те не са там. Понякога ние не можем да осъзнаем каква е причината, за да не харесваме някакъв предмет в дома си, но със сигурност, повярвай ми, причина има, защото колкото и да не го осъзнаваш, ти си същество, което улавя вибрациите в пространството. И много често твоята интуиция, твоето енергийно тяло се свързва с енергийното тяло на дома ти. Те са винаги неразривно свързани и по тази линия то предава информация, че нещо с този предмет или това нещо от дома ти не е окей. Така че преди да започнеш с техниката, която ще ти дам след малко, огледай дома ти. Огледай го през очите на човек, който за първи път влиза на това място. И виж, има ли някакви неща, които те боцкат? Има ли някакви предмети? Местоположението на тези предмети? Нещо, което би било чудесно да освободиш от твоя дом. Това е първото нещо, което е много важно да направиш. Правили сме специален лайв, в който сме обяснявали за всички предмети, как да ги откриеш. Аз ще го споделя до вечера в групата ни, така че да може той още малко да привнесе светлина върху това, за което ще си говорим. Мястото, където се задържа най-много негативна енергия в един дом, това са предметите, които не харесваш, предмети, които са счупени, пукнати, има някакво улюпено парченце от тях. И второто място, където се задържа негативна енергия в дома ти, това са ъглите. Ето защо в днешната практика, освен че ще балансираме енергийно дома, ще пречистим
от негативната енергия, ние всъщност ще се захванем именно с ъглите. Онова, което ти предлагам да направиш в три поредни дни. Много е важно да бъдат три поредни дни, тъй като първоначално се изчиства по-грубата негативна енергия, след това се улавят по-финните нейни нюанси и вече на последния ден се изчиства наистина така, дори най-малките леко изкривени вибрационни частоти, които би могло да има в дома ти. Освен това, във всеки един дом неизменно минават всякакви лъчения, влияния, всякакви хора, които са минали, били в дома ти, те също остават част от своята енергия. Така че тази техника е много ценно. От време на време, когато се усетиш самия ти леко затлачен, когато усетиш, че има нужда от някакво ново начало да поставиш за дома си, ето това е практиката, която наистина много ще ти помогне. Нужно ти е единствено едра морска сол. Ето какво е важно да направиш. Аз съм приготвила тук в една чиника едра морска сол. Слагаш в такива чиники, много е важно да бъдат отворени съдове или ако нямаш чиники толкова много, можеш просто да сложиш едра морска сол върху лист хартия. Морската сол е сол на кристали. Ето погледни. Този кристал има своя кристална структура и кристална решетка. Не случайно солта от векове е символ на огромно богатство и символ на невероятно пречистване. Не случайно казваме соли за вана, защото те също имат силата енергийно да прочистят тялото ни. Не случайно има толкова много приказки за солта. Спомниш си приказката за онова момче, което казал на баща си, че го обича колкото солта. Баща му обаче много се обидил, защото смятал, че това не е нещо чак толкова важно. Когато седнал на трапезата, той поискал сол и всъщност осъзнал какво му е казал неговия син. Солта, особено едрата морска сол, има кристална структура. И именно тази кристална решетка прави така, че да всмуче в себе си всичката негативна енергия, която се съдържа в дома ти. Поставяш ето такива чиники или някакви отворени съдчета или капачетата на кутии или просто лист хартия, върху който си изсипал една хубава шепа морска сол. Поставяш ги в четирите ъгли на дома. Ако искаш, би могъл да ги поставиш и във всеки от ъглите на стаите на дома ти. Това вече ще прецениш ти. Дали да ги поставиш единствено и само в четирите ъгли на дома, или в четирите ъгли на дома и в ъглите на твоите стаи. Като знам, че много често ъглите в нашите домове са заети от някакъв вид мебели. Ако имаш мебели на това място, постави солта, възможно най-близко до ъгъла. Дали ако имаш някакво нощно шкафче, ще я сложиш отгоре върху нощното шкафче. Или ако е голям гардероб, ще я сложиш на най-близката точка до ъгъла, следващия ъгъл, който се образува между гардероба и стената, там долу. Слагаш в четирите ъгъла на дома и или, това вече ще прецениш ти, в ъглите на всяка от стаите също. Това е много важно, защото ъглите са мястото, където се затлачва, където се забавя енергийния поток. Особено ако имаш в дома ти някакви скосявания. Там, където се получава ъгъла на скосяване, също е много важно да поставиш такива чиники или съдчета, или просто един голям лист с шепа едра морска сол на кристали. Много е важно тази сол да престои на местата, на които си я поставил, през цялата нощ. Слагаш я вечерта, когато се е стъмнило. Непосредствено след като се стъмни, поставаш тази сол в ъглите на дома и сутринта, когато се събудиш на следващата сутрин, първото нещо, което е важно да направиш, е да вземеш всичката тази сол и да я изхвърлиш в туалетната чиния, след което да пуснеш водата и да почувстваш как заедно с солта от дома ти изтича цялата негативна енергия, която е събрана в солта. Солта е като гъба. Нейната кристална решетка има силата да всмуква
лошата нисковибрационна енергия, която има в дома ти. Така или иначе, ние самите, прибирайки се всеки ден в домовете си, носим понякога самите ние негативна енергия. В зависимост от нещата, които са ни се случили през деня, в зависимост така от начина, по който чисто емоционално се чувстваме, понякога самите ние сме тези, които сме преносителите на не много положителна енергия в домовете си. Така че във всеки един период, в смяната на всеки един сезон, тази техника е много добре да я прилагаш. Тя е изключително простичка, обаче не подценявай простите неща, защото те работят най-силно. Солта е като гъба, която буквално всмуква тази негативна нискочастотна енергия. Прави го 3 последователни дни, защото това са няколко етапа, които ще хванат различна финност на тези негативни вибрации. Това е нещо, което изключително много ще помогне на дома ти и на това самия ти да се почувстваш добре. Дори не можеш да си представиш колко си свързан с дома ти и колко дома ти влияе по един невидим начин. И точно както, ако си забелязал, аз съм човек, който настоява на този баланс в физическото тяло и в енергийното ни тяло, т.е. да се грижим и за физическото тяло, и за своите мисли, и за своите емоции. По същия начин дома ни. Дома ни има физическо измерение или физическата реалност, мебелите, материята, от които е сграден, но дома има също онази невидима енергийна структура, онази аура, точно като аурата, която има всяко тяло човешко, всяка клетка, всеки орган. Дома също има своя аура или свое енергийно тяло, което се свързва с твоето енергийно тяло и те двете изключително много си влияят и си предават енергия. Дома е мястото, където спиш. А когато спиш, ти си абсолютно отворен. И всичко, което има като влияние около тебе, то наистина ти влияе. Така че, когато направиш това в продължение на 3 последователни дни, ще усетиш как дома ти ще помогне и на самия теб да започнеш да се чувстваш още по-добре. И в комбинация с всички останали неща, които правим в момента, в точно избрания подходящ момент, тази толкова простичка практика ще направи истински чудеса. Когато на следващия ден започнеш да пускаш солта в тоалетната, солта, която е събрала всичко негативно, всеки път, когато пускаш солта в тоалетната и пускаш водата, мислено си казвай, нека с тази сол да изтекат всички негативни влияния и енергии от моя дом. Нека дома ми да бъде чист и пълен със светлина и светли мисли. Това изключително много ще помогне на дома ти. Не може да използваш същата сол, която си използвал предния ден. На следващата вечер, когато се стъмни, сложи нова такава сол. И на сутринта отново я изхвърли. Ти ще прецениш какво количество да слагаш. Моя съвет е първия ден да сложиш малко повече, една хубава шепа във всеки ъгъл. След това вече количеството сол може да бъде съвсем мъничко, дори чисто символично. Но наистина е много важно всеки ден солта да бъде абсолютно нова, защото старата вече е абсорбирала всичко възможно, което е можело да абсорбира в себе си. Ползвай тази техника и не подценявай връзката ти с дома. Всеки път, когато внасяш в дома ти нова вещ, винаги си задавай един много важен въпрос. Дали тази нова вещ изключително много ми харесва, изключително много хармонира с мен и с начина, по който се чувствам в момента. Вещите, които не харесваш, подарявайки, раздавайки, освобождавай се от тях под някаква форма. Може би тази вещ, която не харесваш ти, ще бъде абсолютно безценен подарък за някой близък човек, за който това наистина ще бъде нещо много, много ценно и специално. Така че внимавай всеки път, когато внасяш нова вещ в дома си, дали тя хармонира на теб и на начина, по който се чувстваш в момента.
Защото всяка вещ, която има в дома ти, тя допринася за създаването на енергийното поле на твоя дом. И това е изключително важно. Онова, което има около теб, онова, което те заобикаля, то да бъде в хармония с теб самия, то да те кара да се чувстваш добре и да ти бъде приятно. И всичко, което усещаш, че имаш някакво леко съпротивление, не се колебай да го подариш, да зарадваш някой друг или просто да го оставиш до кофата за буклук, най-вероятно някой ще го открие и ще направи нещо прекрасно за него. Много ценна тема, нещо изключително, нещо, което наистина ще така помогне този процес на пречистване, който сме започнали на всички нива. Между другото, тази картина, която е зад мен, може би ти напомня на нещо, което обаче ти не можеш да определиш точно какво е. Аз много държа на така картините в дома ми са като един прозорец, наистина като един прозорец към света и всяка от тях за мен е носител на истински положителна енергия, положителни спомени и положително усещане. Тази най-вероятно ти напомня на нещо смътно, но не можеш точно да го определиш какво е. Ако си спомняш, преди няколко месеца, когато бях във Виетнам, направих едно лайфче от един много специален град, където бях на едно много специално място, където се бродира с една уникална техника за бродерия. Това зад мен не е картина нарисувана с някаква техника бои или акварели и така нататък, или масло. Това зад мен е картина направена от бродерия. Тя е изключително финна бродерия. Няма как да я видиш най-вероятно в момента много добре, но когато я погледнеш, тя излъчва светлина. Самата бродерия така е направена, че наистина има изключително положително въздействие. Никак не беше лесно да си ги пренесем до България. Те ни дадоха специални сертификати за тях. Опаковаха ни ги по много специален начин, но те, защото са две, те имат отгоре стъкло, което да пази всъщност бродерията от това да не се затлачва с прах. И когато отидохме на летището, ни казаха, ми този пакет е малко по-голям от този, който може да се вкара в кабината на самолета, трябва да го пуснете с другия багаж. И това означаваше, че най-вероятно след това ще намерим стъклото натрошено и съответно влязло в тези бодове. Но ние успяхме да след известен брой преговори, време за преговори, те успяха да се съгласят, че това наистина е нещо, което трябва да бъде взето в ръчния багаж. Така че това е още една много мила случка, която допринася, защото всяко нещо, което имаш в дома си, най-вероятно има някаква история свързана с него. Най-вероятно тази история на тебе ти навява чисто подсъзнателно някакви спомени, някакви усещания. Така че всяко нещо, което имаш в дома си, то трябва да ти харесва на първо място на теб самия. Или най-малкото стаята, която обитава, защото обикновено дома го споделяме и с други хора. Но много важно е онова, което има около теб, защото то ти влияе чисто на подсъзнателно ниво. Ти много често не можеш да си обясниш, ти много често не можеш дори да го осъзнаеш на съзнателно ниво, но всеки предмет, който има в дома ти, той ти влияе, той ти изпраща някаква информация, той ти изпраща някакви сигнали. Така че първото нещо, което е много важно, освен пречистването на дома, чисто енергийно, е онова, което имаш в дома ти и онова, което внасяш в дома ти. Така че вярвам, че тази практика ще направи още по-прекрасно пребиваването ти в твой дом, защото ти само след няколко дни ще започнеш да усещаш тази енергийна чистота. Наистина ще започнеш да усещаш как се кристализира цялото пространство, как се пречиства, как цветовете, знам, че звучи странно, но е факт, започват да изглеждат по различен начин. Когато пречистиш енергийно дома си, ще го усетиш с финните си сетива. Ползвай тази практика, защото тя е толкова простичка, но толкова безценна.
винаги когато усетиш, че имаш нужда от някаква промяна, защото свързаността ни с нашия дом е много по-голяма, отколкото можем дори да си представим. Нека деня ти да е пълен със светлина. Усмихни се и влез в деня си с така настроение, с усмивка и почувствай, че живота е прекрасен. Отиди и си набави морска едър сол, след което се погрежи за още един твой аспект, твоя дом, защото домът ти е твое енергийно продължение. Вълшебен да е денят ти, до скоро!